Четирима музиканти пеем си по пътя пак. Щури, истински таланти ще достигнем Бремен чак. Настроение чудесно ние носим по света. Нашият живот е песни за смеха и радостта. Ето бе петела с колки. Лупо, кучето съм аз. Аз котарака, че го бийко. Глупи пък ревев за хлас. Българската национална телевизия представя испански анимационен сериен филм «Бременските музиканти» по мотиви от приказката на братя Грим. Режисьор Круз Делгадо. 16-ти епизод. Закуската на вълка. Край на 16-ти епизод. Филмът е подготвен за излъчване от екип в състав: преводач Майя Илиева, обработка на стиховете Румяна Ташкова, редактор Даниела Радичкова. Текста четоха Маргарита Пехливанова, Венета Зюмбюлева, Васил Банов, Иван Танев. Тон режисьор Румяна Гулинска. Режисьор на дублажа Мария Николова. Ritmo y armonía, que todos los frutos vamos a ser el mejor.